Европа сутрин продължава. Много интересна тема ни предстои след едно много интересно събитие миналата седмица. Какъв е европейският икономически дневен ред по време на българското председателство? В кои области на икономиката страната ни вече е постигнала успехи и в кои все още ни предстоят големи успехи? Това бяха само част от темите на 20-я български икономически форум, който се състоя в София. Повече за събитието, за перспективите, за възможностите. Ще говорим с председателя на организацията, господин Георги Табаков, който вече е в студиото. Здравейте! Здравейте и добро утро! Министърът на председателството ни Лиляна Павлова, председателят на представителството на Еврокомисията у нас, господин Огнян Златев, Моника Панайотова, казахте, всички те са били част от форума през седмицата. Какви са изводите, най-важните изводи след събитието? Какво ще е в фокуса на икономическия дневен ред в началото на следващата година по време на председателството? Много дълъг стана въпроса. Да. Да добавя, че имахме и гости на много високо ниво от страна на Световната банка. Доктор Аруб Бенерджи, който всъщност отговаря за операциите на банката в Европейския съюз, останалата част от Европа и Централна Азия. И също така бившият министър на икономиката на Холандия, който сега също е на доста високо ниво в Световната банка. Какво означава икономическия дневен ред на Европа? Това е какво ще се случва икономически в Европа, докато ние сме председатели. Знаем, че една от големите теми е Брексит и ще продължи да бъде Брексит. По какъв начин Брексит ще влияе върху цялата европейска икономика. Нашите председатели, председателстващи така държавни мъже и жени, ще трябва, разбира се, да се съобразяват с това нещо. Има, бих казал, и по-големи неща от Брексит, колкото и странно да звучи. Европейския съюз се намира пред предизвикателства, пред които се намира цялото човечество в момента. Това е свързано с навлизането на дигиталните технологии и на изкуствения интелект все повече и повече в икономиката. И това не е някаква фантастика, а това са вече реалности от така, живия живот, както се казва. Ние не го ли виждаме достатъчно? Не го виждаме още. Ние още дори като общество не сме готови. Аз мисля, че Европа не е готова за това нещо. Може би само някои от скандинавските страни започнаха да говорят повече в тази насока, като да кажем Финландия. Представете си следното нещо. В момента в Китай основният производител на смарт телефони има около 1 милион работника. Тези 1 милион работника в момента ще бъдат заменени само с 10 хиляди, които ще оперират роботите, които ще произвеждат телефоните. Значи 990 хиляди остават без работа и разбира се, Китай най-вероятно ще им намери работа, но това е нещо, което очаква всичките страни. И това от години се изтъква като едно от най-големите притеснения за навлизането на новите технологии. Да, ама те вече са тук. Ако в развития свят един човекочас струва около 25 долара, то един роботски час струва 8 долара. Това означава, че един работодател може да си поръча 3 робота да му работят за цената на един човек. Робота не се разболява, робота не иска отпуски, робота не забременява и не излиза в майчинство и робота не умира. Той може да бъде заменен от друг робот. Робота не му трябва да се учи толкова много, защото възпроизводството на човешката работна сила, тя започва от образованието. За да може да бъде един човек работоспособен на достатъчно интелектуално ниво, той трябва да мине през целия процес на обучение от първи клас до там 12-ти клас или там съответно каквато е системата, след това да завърши евентуално висше образование и така нататък. Значи сметнете какъв е цикъла,
за да получиш въпросната работна сила. За да се върнем обаче в близкото ни бъдеще, това по какъв начин ще бъде... далечното. По какъв начин ще бъде позиционирано конкретно в рамките на председателството ни тази тема, например? Един от приоритетите, по които ще работи България, е дигитална Европа. И всичко това, което ще се случва в тази европейска политика. По какъв начин? Ние знаем, че и еврокомисарят Мария Габриел работи в тази насока. Според мен е това, за което... Вижте, това беше тема, която беше повдигната по време на форума. По какъв начин България ще допринесе за това, предстои да видим. Най-вероятно ще бъдат повдигнати просто различни теми. Или подтеми, да кажем, засягащи този въпрос. Но според мене трябват регулации. Аз по принцип съм човек икономист, който е привърженик на либералната икономика, но тук имаме едно много, много голямо изместване. То е и философско отгоре на всичкото. Започва да засяга абсолютно всички. И държавите трябва да са готови. В един момент, за да не се окажем в ситуация, в която всичките политици ще трябва вече да настигат една ситуация, която е изтървана. В кои сфери се очаква да има най-голямо влияние тази дигитална революция? Във всички сфери. В абсолютно всички сфери. Значи, няма да бъдат засегнати или за момента поне данните показват, че има търсене на работна сила и то постоянно нараства за умения, които не са рутинни и за хора, които могат много гъвкаво да се настройват от извършване на една дейност в извършване на друга дейност или в една комплексност от дейности. Или един комплекс от дейности. Но има следното нещо. Ако към момента изкуственият интелект е със способностите на мозъка на мишка, то към 2023-2025, това е само след около 5 години, ще е със способностите на човешки мозък, а към 2030-2035, което също е съвсем близо, той ще бъде един. Представете си, един компютър може да бъде с капацитета на мозъка на цялото човечество. Понеже вие казахте само в началото на разговора, ни това малко за България звучи все още в сферата на фантазиите. Кога би могло да изглежда по-реалистично? Вие нали си спомняте, че преди 20 години мобилните телефони бяха в така сферата на фантастиката и само определени хора... Извинявайте. Само определени хора можеха да си позволят да имат мобилни телефони и сега общо взето... Нали, най-вероятно няма човек без мобилен телефон. Същото е и с електрическата мобилност. Нали? Ние си мислим, че това са някакви фантастични технологии, но всъщност те вече са тук, електромобилите. Извън това, което казвате, което наистина е много интересно и много важна тема, споменахте Брекзит. Има така някои теории, че Западните Балкани, които ще бъдат фокуса на вниманието ни по време на председателството, ни биха могли като икономически фактор по някакъв начин да вземат мястото на Великобритания в Европейския съюз. Какви са перспективите за това? Това го каза българският премиер. Икономически няма как да се случи това нещо. Но политически да. И като знак за по-дълбока интеграция на Европейския съюз също да. Не е възможно... Вижте сега. Какъв е проблема, примерно, с общия бюджет на Европейския съюз от напускането на Великобритания? Това е, че една огромна част, може би някъде към 20%, 20 няколко процента от парите, които влизат в общата европейска хазна, ще изчезнат. Нали не си представяте, че Македония, Албания, Босна и Херцеговина и там и Черна гора могат да дадат тези пари в хазната на Европейския съюз, при условие, че всъщност всичките тези страни, те се надяват да получават пари от Европейския съюз, т.е. да бъдат нето получатели на пари, а не да са нето плащачи на пари. Какъв ефект очакваме от това? България има огромен политически интерес
за много добро тази част на Европа да бъде интегрирана в Европейския съюз. Защото, както казаха примерно представителите от Световната банка, Европейският съюз се доказа, че е най-голямата машина за икономическо сближаване в света, която въобще е съществувала някога. Това е местото, в което, когато една бедна държава влезне, нейният стандарт много бързо започва да се приближава към стандарта на богатите страни. Много от тези страни, които през 70-те години са били бедни, като Ирландия, Португалия, Испания, Гърция, така нататък, да не ги изброявам всичките, те през така наречения процес на конвергенция, през процеса на сближаване, са постигнали наистина големи забележителни икономически успехи. По същия път върви и България. Всеки, който се опитва да отклони България от Европейския съюз, мисли злото на България. Тогава България ще готова ли е? Много експерти, еврокомисари, включително госпожа Кристалина Георгиева, която беше на посещение у нас, каза, че България е готова да влезе в така наречената чакалня на еврозоната. Абсолютно. България технически е много отдавна готова да влезне в ERM2. В чакалнята за еврозоната. Курса на лева не е сменен спрямо еврото от 20 години, благодарение на валутния борд. Ние имаме излишък в бюджета почти всяка година. Инфлацията е под контрол. Няма нещо, което да пречи. И ще се случи ли през следващата година наистина, както посочва госпожа Георгиева, например? Мълчат от Франкфурт. Господин Драги не казва. Като че ли създава се... Намирам се в някакво такова безтегловно положение, в което голяма част от и европейски политици, и европейски експерти казват, да, вие сте готови, ние тук си знаем, че сме готови. От друга страна, Европейската централна банка нищо не казва по въпроса. А в момента топката е там. Господин Табаков, вие като експерт, обаче как коментирате страховете на някой, че смяната на лева с евро ще повлияе много негативно на българската икономика? Няма такова нещо. И в момента лева представлява евро. С тази разлика, че лихвите по левовите кредити са малко по-високи, отколкото лихвите по еврокредитите, по кредитите в евро. А валутния борд? Какво за него? Просто ние ще смениме системата на валутен борд с системата на Европейската централна банка и с системата на еврото. Смятате, че са необосновани, неоправдани притесненията, че ще има срив в икономиката ни, ако... Няма откъде да дойде този срив. Ако не се срине цялата европейска парична система, няма откъде да дойде срив в българската икономика. Какви са очакванията ви за развитието на икономиката, особено в началото на 2018 година? За момента в България всички данни сочат, че икономиката ще върви нагоре. Това сочат данните. И надявам се европредседателството да бъде наистина успешно, така както го увиждат повечето, поне за момента, политици. То така не че е политически процес. Как страната ни, как българската икономика пък може да получи някаква добавена стойност от това председателство? Какви са позитивите от него за нас? Значи пак казвам, това е една политическа роля, която България трябва да изиграе. Те не могат да бъдат силно видими. Ще има голям политически фокус върху нас за това ще си свършим ли добре работата. Ако си я свършим добре, мнението ще бъде да, това е една страна, която се справя по съвсем нормален начин, като всички останали, с ангажиментите си към общия ни дом, който е Европейския съюз. Може да има положителен ефект от това, че ще дойдат различни хора в България. Повече инвестиции. Инвестиции директно от председателството няма как да очаквате.
Но ако, ако дойдат повече бизнесмени и така нататък, да, да, това казвам, има дългосрочен ефект до толкова, доколкото ако се справим, пак казвам, добре с председателството, ще означава, че ние сме един нормален, пълноправен член на Европейския съюз, което означава, че България е добро място за инвестиции. Много ви благодаря, господин Георги Табаков, за икономическите перспективи през страната ни, през следващата година, прогнозата за времето, новините са в 8.30, останете с нас.